ти си? Марин Николов, първа квалификация за Варна Тролдаун, 26.1. Супер. Дивизия? Дивизия скил. Добре. Лост. От друга страна ли? Видимо. 20 кг лост. Базни щипки 15 кг. Абсолютно същата работа. Ще ползваме едно, синица 2, 1,5 жълтото, половинка бялото, 1,25, 2,5, 15 и 5. От друга страна, същите си две, същите дискове. Готов ли си? Дайте ми един, имаш ли такова? Дай ми само един таймер. Давай, денсай си! Дай шопското от Габрово. Готов ли си? Слушаш мене. Слушаш мене. 5, 4, 3, 2, 1, тис. 1, 2, 3, 4, 5, 6 бърката. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Shoulder to overhead. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 бърката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1,20. 6 обръщания. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 бърката. Айде. Те първа започва, даже не е започнала. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 shoulder to overhead. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 бърпита. Давай. След тези бърпита почва играта. 1, 2, 3, 4, Айде, не лежи! 5, 6 обръщания, 2,50. 1, 2, 3, 4. Айде. 5, 6. 6 бърпита. Не си мисли, давай. 1, 2, 3, 4, 5, последно. 6, давай. Shoulder to overhead, 6 броя, давай.
Ай сега. Айде ти си. На един път. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. Айде 6 бърката. Давай. Айде бърката. Тук почва играта вече. Имаш минута и 50 още. 1. Давай, лъв, затваряш го. 2. Дръж това темпо и ще го затвориш. 3. Давай. 4. Давай. 5. Последно. Сега искам газ. Давай, Марине. 6. Марине, минута 25. Айде давай. Минута и 25. Тук нямаш време за почивка. Единички, ако трябва да ги прави. 1. Няма единички. 2. Давай. 3. Давай, бе. 4. Давай. 5. Може. Последно. Айде последно. 6 бърката. Давай. Лягай. Давай, една минута. Главно после ще почива. Айде. 1. Точно така. Давай. Давай. 2. Давай. Давай. 50 секунди имаш. 3. Давай! Давай. 4. Айде. Давай, лъв. 5. Давай последно! Давай, ще го затвориш. 6. Шолдър до оверхеда. Айде. 35 секунди. Айде, давай. 30 секунди имаш. Айде. Давай. 1. Давай. 2. Давай. 3. Не пускай. Давай. Хващай я. Хващай. Ще го затвориш. 1. Давай. 2. Последно. Айде. 3. Ай, бърката. Лягай бърката, бе. 15 секунди. 1. Давай. Бързо. 2. Давай. 3. Давай, затваряш. 3. 4. Затваряй. Айде, последно. 6. Успя точно го затвори. 9, 5, 96. Скока. Добре, дишай сега. Колкото можеш. Още не е минала една минута. Добре се прави. Браво, лъвче. Една минута мина. Почивай си. Седни на тежести. На тези тежести. Много плавно, бе. Отпусти се, бе. Плавно се измаря 3 пъти. Как се чувстваш? 8-6. 2 минути минаха. Сколко ще откриваш? Сколко ще откриваш? 8-7. 8-6. 8-6 и половина искам. Седем и половина става така. Това става 7,5. Да. 4. Точно така. Прибери ги само плътно да са.
Плътно да ги събери. Лоста ли? Скъса са диска. Дайте му някакъв. Мани е тая, която е. Махни е тая, която е. Издишвай. Какво правиш, аз свърши? 8-6 го правиш. Кажи и аз, ама... Какво да кажеш? Вие нещо сигурно за... Кога? И после аз също съм казал, така, Наско. Кога и защо? Значи как тя оказа? Лъвче, имаш 2 минути и 20 секунди. Имаш време още. Спокойно. Синята плюс черната. Синьо и черно. Изключвай. Добре. Имаме 1.25 синьо. Същата работа. И 6,5. Добре, имаш минута и 45 секунди. Давай, Марине, можеш. няма да имаш време за втори Айде. опит, така ще се почини добре. Може да го направиш. Айде. Ти си. Давай, Можеш. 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 Това си го правил. Айде Давай. се. Хубаво и мощно нагоре. Можеш. Айде. Давай, ще го направиш. Давай! Браво. Добре. По-добро. Почини, не бързай. Давай. Хубаво. Точно така. Давай, бутай. Давай. Добре. Браво, не. Служи. Имаш 45 секунди, слагай ги. При успешен опит 87,5. Ще го дигнеш още 2 пъти. Хубаво си почини. Аз ще кажа кога имаш 30 секунди още. На последните 15 секунди се подготвиш. Въпросът е да е от земята. Това, че чуваш сигнала, няма значение. 20 секунди ти остават. Айде. Давай, Марине. Дълбоко искам. И мощно скарам. 15 секунди имаш. Не. Нагласи лоста. Готов си. Така. Давай. Мощно и Давай, хубаво. ще го направиш. Айде. Правиш го. Дълбоко. Давай. Давай. Бутай. Браво. Няма нищо. Наварна. Поздрави. Айде.